Отиваш при автомонтьор да оправи едно. Той ти разглобява половината кола и разваля още две неща бонус. Казва спокойно, че така било, защото като се пипне едно, трябвало да се пипне всичко. До миналата седмица е бил дюнерджия, днес е инженер, специалист по всички марки автомобили, от Жигула до Тесла. Не му трябва диагностика, той усеща. Ако не познава колата и двигателя, значи колата е буклук. Отваря YouTube, пуска клип как се разглобява, гледа 30 секунди и започва ремонт на принципа проба-грешка. Тропа едно каре. А той ти обяснява, че е за основен ремонт на двигател. Светва лампа, значи моторът умира. Скърца спирачка, значи колата е на финала. Питаш защо преди не е тропала. Той казва, защото не си я карал правилно. Разглобява, сглобява, пак разглобява, а накрая казва, че е станало по-добре, само дето вече тропа на друго място. Цената ще се каже накрая, защото излезли още неща, които нямало как да се видят, докато не се счупят. Ако не си доволен, значи не разбираш от коли. Това не е сервиз, това е университет по оцеляване. Ако си го преживял, напиши признавам в коментарите.